Здравейте всички, добре дошли в последния епизод, в който играя до 10 купи. Нещо ви ще трябва вече най-накрая да вземем Legendary Star Drop и да стигнем 10 купи. Нека да започваме и да не се бавим повече. Да. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпуснете нито едно видео. Ще играем срещу добър, така че хора, време малко да поразнообразим. Причината, по която взимам първия герой, който е Лари Уейре, за примамка. И после с Анджел да ги изтрепим всичките. Главно това е причината, по която взимам Лари Уейре. Той е ти! Много ме дразни. Сега с Анджел ще го оправя аз него. Че вече ми писнал той е лайнар. Хареса! Майка му стара и тъпия ти мерник! Извинете, че псувам, ама се ядосах. Тъпия мерник смотан. 2 часа не мога се... Това е тази тъпотия, хора, кой измислил тази тъпотия да така се зарежда пауъра на... Той е герой на Анджело. Кой измисли тази тъпотия? Загубихме играта. Не бе, наистина, кой измисли от тази тъпотия? Да го държа така. Поне като Амбър да го бяхте направили. Това е тази тъпотия. Сега за и тази тъпотия умряхме. А можехме да убием тик и щяхме да спечелиме следващото такова. И щяхме вече на 8-бит и щяхме да го убием. Ма не, като сте направили така тъпанарско суперсел, нормално. Добре. Като е направено такова тъпо, няма никакъв смисъл от това. Добре, бихме вече. Имаме още около 60 купи, така че... Дай около 80 ще говоря. Около 80 купи. Обърках се, около 80. Това беше герой за примамка. А тази мутация е отвратителна. 3 удара ми пуска. Единият е перфектен, за какво ми ги пускате тия 3 удара, бе? Суперсел, супер тъпи сте. Хора, съжалявам, а мутацията на Анджело е най-тъпата, която е някога. Това е най-тъпата мутация, наистина, аре, бе, и тъпият ти супер пауър на Мелади. Казвам ви, това е най-тъпото нещо. За какво ми пускате 3 удара, бе, бате? Какво ме интересува от мене? Това е най-тъпата мутация, ева. Аз имам ли мутацията на Анджело? Имам я. Това няма ли как да се спре? Не може и да се спре, хора. Това ако може да се спре, ще да е най-хубавото нещо. Ще играем малко Soul Showdown с Анджело. Да си тъпото. Та тъпа мутация, хора. Чакайте малко. Хора, както казвах, ще играя сега на Soul, защото като цяло на Showdown, защото просто това с дуелите с това много ме ядоса тази мутация. Това е най-тъпата измислена мутация за дуелите. Защо хора като цяло нокаут и дуели? Защо пускате тия мутации, бе, хора? Това знаете ли колко е неудобно за мен? По-добре само без тази мутация, защото с един удар е много по-удобно, отколкото с 3. Що аз се целя към тоя, а те ми скачат 3 удара и отиват в различни посоки. Това за мен е тъпа простотия. Особено тази мутация като цяло. Вижте с един удар колко е удобно. Цели се и опа, готово. Не тук с вашите 50 удара.
За мен е много ненужна мутация. Много ненужна. Аз взимам Power Up, ще се махам, защото ще ни разкатае фамилията. Не! Оу! На една крачка бях. Добре. Тъпотия, хора. Направих много тъпа простотия. Ими, намаляват ни купичките, обаче няма, ще играем на соло. Остават ни още около... Остават ни 73 купи, хора. Трудна е задачата наистина. Много сложна, защото... Абе хора, като цяло задачата за мен си е доста сложна. Не бе! Тъпия герой! С неговите 2 часови не мога да се нацели неби тъпия герой! Чайте, че хора, че съм се развикал тук като се. Хора, този герой за какво сте го направили така, бе? Напред си го да може да се спами, като ще се спами. Поне да бие малко повече демидж. Гледайте, хора, натискаш човек 400 демидж. Каква е тази простотия, бе, хора? Това на мен ми е нужно някой път спаменето. Защото аз не мога човека да ми е вътре в мене и аз да се нацелвам в него. Знаете ли кога ще стане тая? Когато ви дойде малко мозък. Не може човека вътре да ми е в мене и аз да ходя да му се нацелвам. Кога му се нацеля аз? Ето нямам думи. Човека е до мене, аз трябва да му се нацелвам, защото Supercell си измисли героя да им бъде такъв. Аре, опрете си малко героя. Окей, това работи, приемам, ама направете малко като се спами също да бие някакъв демидж. 400 демидж, човека вате... Нямам думи направо, гледайте, 300 демидж, това е безумно. Колет бие по колко демидж, ние трябва да чакаме 10 минути бат да се заради това. Това е тази простотия, бе, какви са тия глупости, бе. Старата OG Brawl Stars се беше така. Нямаш такива смешни герои. Нямаш като цяло такива гейски герои, като Едгар, Лари, Уейрие, Мико, такива гейски герои нямаше. Всичко беше честно. Сега какво само гейски герои. Ето той идва и ме убива. Пълна гейщина. Човека си прави много хубаво. Ние какво? Чакаме на Анджело 2 часа да му се зареди мерника и да вземем му нацелиме някой ден човека. Как ще стане тая работа, не знам. То дори Пайпер е по-добре заблизо отколкото Анджело. Съжалявам, ма за мен Пайпер е по-добре отблизо отколкото Анджело. То да биеш и някакъв хубав демидж като хората, нищо не бие. 3000, това е прекалено малко. Ние се нацелваме 50 часа, онеж дой ще ни отрепа. Ма не, ние си нямаме друга работа. Supercell явно се мисли, че ние си нямаме друга работа, само с нацелване. Ето, човека ми е в гърба, аз ще му се нацелвам. Кога да му се нацеля, бе, Supercell? Ето още една причина, защо Анджело не ме кефи този герой. Нямам думи направо. Да бе, да, 7 джема, аз не съм луд. Аре хора, ще играя малко с Лу.
Верно сега, положението е под всеква критика. Пети пауър по много лошо. Но нямам друг избор. Той ми е на малко купиш игра с него. Поне до 100 купиш игра с него. Чува се дали да не игра с Едгара, ма е рисковано. То герой е по-добър. Сега ако съм обидил някой, съжалявам, ама мен пък лично според мен тук повече гейски герои излезнаха с тая новата Brawl Stars. Както Brawl Stars се шиживиха, повечето герои, които пуснаха, са гейски. Мико, най-големия гейски герой ever. Не си че супер слаб, ами и гейски. То поне да беше силен. Едгар е силен, верно сега гейски, ама поне силен герой. Оня Мико и слаб герой. Той не стига, че го направили гейски, ами и слаб герой са го направили. Сега ако някой не го приеме, си е за негова сметка. Всеки човек на Brawl Stars, който играе, знае, че другото име на тия герои са гейски герои, така че някакво се обиждаме. Чиста си истина ви казвам, това са си гейски герои новите. Мико, Лари Уейри, Тик също един, знам, стар герой, обаче до някъде и той е гейски герой. Макар че аз все още го мисля, че не е гейски герой, не знам защо казвам, че е гейски, но... Мале, обаче Лу нещо с едно време много са го щупили. Видите колко бързо зарежда. Проблема е, че аз нямам средствата да си апгрейд на героя на 7 левел, за да ми бие повече деймидж. Тук проблема не е в героя, проблема е в мене. Като нямам пари, с какво да го апгрейдна? Нямам пари просто. Много е слаб, бе, хора. Той герой е хубав силен, ама много ми е нисък пауър и ми е супер слаб да го играя. То не се трае, бе, хора. Па 7 джема па не искам да дам. Много са ми 7 джема. Нека е PowerPoint нещо, няма ли тук да си купуваме нещо, да я знам. Има, да. 20 PowerPoint, 3 джема, тия... Какво да ви кажа, нямам думи. По-добре, яйца. Хората, когато станем 1000 абонати, съпорта, чакайте, какво ще написа. Съпорта Creator кода ви ще бъде ето това. Или ето това. Да знаете. Това тези двете, едно от двете ще бъде съпорта Creator кода ми, когато стана на 1000 абонати. Затова, хора, моля ви, абонирайте се за канала с камбанката, да станем 1000 абонати поне до края на следващата година и естествено да взема съпорта Creator код. А след 1000 абонати знаем, хора, че се насочваме към 100 000 абонати. Което естествено ще бъде най-трудната ми цел наистина. Добре, убихме Нани, това е много хубаво. Не, хора, няма да правя тази грешка. Трети пауър, знам, Луб, трети пауър под всяка критика. Много са го щупили, хора. Луб, виждате ли колко бързо му се зарежда удара? Много е щупен, хора, Луб. Луб е изключително щупен, в момента са го щупили, Луб. Ние за сега сме играли супер малко, но никъде не сме стигнали. Дали ще успеем? Аре, бе! Победихме. Аре, хора, останаха ни още 30 купи. С кой да играем? Аре, малко разнообразие, ще играем с Мелоди. На Soul Showdown. Тя ми е по-висок пауър, така че там няма да има чак толкова много проблеми. Според мен, хора, ако ние побеждаваме 3 поредни игри, печелим там първо, второ или трето място, мисля, че за 3-4 игри може да стигнем до желаната цел. Което 3 игри, ако са ни по 5 минути, това за 15-20 минути, според мен може да стигнем
до таковата. Но това само ако играем успешно. Естествено, не да губим всяка игра. Така, супер. Все още Меладин, верно сега поправиха едно. Майка му! Извинете хора, не трябваше абсолютно да се ядосах. Добре бе хора бе! Оф! Нямам пари, не че тази сега се оправили малко и трябва да се я приени поне на 8-9. Нямам пари бе хора, как мога да нямам пари? Пък не искам да дам джел, искам хора да помогна на клуба да вземе яйца и да отваряме. Поне да се опитаме да вземем някой друг джем хора. Така че пауърпойнтовете пък са на хубава цена. Ма няма да дам сега пауърпойнтове. Абе хора, аз искам си поговоря с вас на една много яка тема. На миналото видео, когато уж казах, че уж купувах, аз нали обясних миналото видео, защо прекъсних заглавието за 43 лева. И мъж, сега не знам дали е мъж или жена, ама да кажем мъж, ми пише, че аз нямам как да съм си купил 43 лева, защото щял съм да умра от глад. И ме обижда човека. Да не казвам с каква грозна дума. И аз сега ще започна да му говоря. Защо, братле, ме обиждаш първото? Добре, обиждай ме. Аре. Аре, сега за съгласен съм съгласен и за псовници съм съгласен. Мога да кажеш там. Но ти не можеш да ми кажеш, че ще умра от глад, ако дам 43 лева. Първото, брато. Ти като не са ти купували нищо в Brawl Stars, не съм ти виновен аз. Верно, на мен са ми купували в Brawl Stars неща. Това е истина. На мен са ми купували. Явно човека, явно ти не си бате стар член на моят канал. Айде да ни кажа член, абонат. Не по-точни. Това се отнася за ония дет ме обижда на това, че щял съм да умра от глад. Там в това заглавие похарча 43 лева. Това се отнася за него, не се отнася за хората, които ме гледат. Дори за уния другите, които са ме обиждали, това не се отнася за тях. Само за това. Това, че брато, на тебе не са ти купували никакви оферти, не е мой проблем. Аз съм си купувал Brawl Pass за 22 лева и съм имал, каже, че почти целият Brawl Pass го купих и там си събирах. Брато, че откъде знаеш, че аз ще умра от глад? На тебе като не са ти купували неща, няма нужда да ме обиждаш. И се радвай, че не съм подал сигнал за YouTube за твой коментар. Защо не съм подал? Защото съм човек, брато. Защото съм човек на първо място. Не съм като тебе. Добре, хора. Вече дойдохме Legendary Star дропа и какво правим? Отваряме го. Аре, хора. Готови. 4, 3, 2, 1. Star Power на Мистер Пи. Окей. Съгласен. Така, хора. Това беше последния епизод в тази поредица. Вече сме официално 10 000 купи. Пада ни се Star Power-ът на Мистер Пи, който между другото ми е 314 купи. Който е яко. Имаме... Си купим и другия Star Power на Мистер Пи. Имам той скин от много отдавна. Така, да. Си играем 5 игри с Франк. Аз не спрях да хълцам. Изиграваме, хора, 5 игри с Франк и отваряме един стар дроп. То бе стои към 20-25 минути, ще мога да приключим. Между другото, хора, и Франк доста са го щупили сега. Франк е един от най-щупените герои ever, хора. Така че, хора, забавно и интересно е.
Стискайте палчета, хора, абонирайте се мощно за канала с камбанката и да видим какво ще се случи. Мале, чупим им фамилиите на тия, бе. Ще пие хора вода. Затова, хора, малко ще спра, защото ще пие вода. Еми, GG. Лесна игра. Той е стил, бе! Ела, бе! GG! То си пуска сега пукай. Хора, много е щупен Франс. Франс са го изкъртили, бе. Как се случи това, бе? Хора, тия ми влезаха бате в... Нямам думи. Стат мисион още... 3 игри. Какви 3 игри, бе? 2 игри, бе? Какви глупости говоря аз, бе? Хора, чакайте, че аз съм наистина леко болен, все още не съм се обрал напълно. Защото май съм имал някакъв бронхит, но нещо докторката така каза, като ходих последно. Това е преглед, че нещо май съм имал бронхит. Ами като цяло гадничко. Не го препоръчвам дори и на хората, които... И на ония, дето ми се правише на гадничко. И на него дори не го препоръчвам. Колкото да го казва човека, не го препоръчвам. Гледай го! Не умри, бе! Той кара отгоре. Трябва да опитаме да се махнем от Колна Ръвс. Човек! Сега па нещо по-отгоре стоя. Но ми е толкова близо, че видите хора какво ще го правят. По-скоро аз мисля да се разкарвам от тук. Добре, бе! Арела, бе! Ще ми позна вече от тебе. Подсака се. Еми, GG, умря, хора. А може да оцелея. Поне трето място. Още една игра, хора, и приключва клипчето. Четвърто място, може би, и клипчето приключва. И отваряме един стар дроп още. Между хора, 10 000 купи Legendary Star дропа беше интересен. На 300 абоната, хора, ще подаря някакво... Пускам двата giveaway, които са. Един giveaway ще бъде за двама човека, които ще спечелят 3 абоната и двама човека, които ще спечелят по 2 абоната. Така че, хора, ако искате да спечелите супер много абонати, абонирайте се за канала и с камбанката. Естествено, всичките неща, които трябва да направите, просто да коментирате под видеята и всеки, който е коментирал, независимо какъв коментар, ще бъде включен към giveaway и може да спечели като цяло абонатите. А пък втория giveaway, за който говорих за 300 абонати, ще бъде един Brawl Stars Clash Royale. Така Clash Royale аккаунт. Не се
отворя пак Brawl Stars аккаунт или нещо от друга игра. Значи хора, войниват се за канала в камбанката. Може би подаря нещо от друга игра. Първо място. Време е за стар дроп. Не, няма стигне хора, 9! Няма стигне, баси. Как няма стигне, бе, хора? Сигурно, как няма стигне, бе? Хора, няма стигне. Няма да стигне. Сега пък хора, па не искам да дам 30 джема за 105. Стига, бе. Това не е реално. И ми хора, няма да отворим стар дроп. Чао, чао от мене.